Здравейте на всички, аз съм Doom Gamer and welcome to Let's Play Jaspunk. Това е новата игра, която ще снимаме днес. Така, Start New Game. Поста се тук. Ние на летище сме, май, да. Ако ти... голямо кутия, ама това е цяло тяло, бе. А не, аз скипвам филмчето. Ладинг. Ето ни нас, бе. Ето ни, бе. Какво става тук са? Ние сме излезли наистина толкова чек, това сме били ние. Попише Дарлингтон. Дарлингтон. Мога да съм... Не. Дарлингтон. Дарлингтон. В такти. I'm just a box. What the fuck? Те кутиите ли говорят? Това не го знаех. Каталата. Керато фекс, импорт, експорт. Моля влезе тук. Не. Поли да влезе тук, ще види трофея. Той пак има кутия. Как се кляка, бе, пяс? Не мога да се кляка, значи. Моля влезе. Не. Това е някакъв път за вънка. А той им коста тук. Down, honey. The director will be right with you. Това? Това ми гледаш, бе, пяс. Зато в талата. Press to sit down. Refuse the articles. The director is ready for you. The director is ready. Чакайте да разгледам списанието. Playbot. Това не мога да взема повече. Здравей си. Директор ще ме вижда. Кото директора. Тя си, бе, пяс. Please, I will say, we've much business to discuss. Какъв бизнес, бе, пяс? Да, директор, да. Пресето си дам, ама такива предящо сгайчка. Защо ми го причини? Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate. Ти в Арабия ли ще ме пращаш? They've taken some of our important technology, and it's imperative that we get it back in the right hands. As per usual, here's your mission or subscription. Don't take too many. If you need me, I'll be in the wine cellar. Да отидва и опяс, къде става? Айде. Значи това те го вземем, чайте да вие казвате. Засов консулет, къде отида, бе? То умря! Човече. Защо ми излага, че отидеш в някакво подземие? Да го взема този пяс. Рейтън... Така. Take one capsule every mission until reality is sufficiently augmented. Значи на хъб, че само трябва да вземе. Как го приема пяс? Starting mission. Това тия хъб ще започват мисията. Loading! Jaspunk! Железна изненада. Ние фасили сме infiltrate the Soviet consulate. Това е мисията, бе. Какъв в този град, бе. Holy shit! Какъв си ти, бе? Я да те видя. Не говориш. Добре, чайте да скача глас. Воу! Окей. Аз се бутнах и те прегазиха коли. Защо го направи? Помоля се, бе. Condemn the die to Swan Investigation. Нищо не разбирам. Моля вкарам кеш. Здрасти. Това ми пъш. Нека книга свира. Не знам ми опяс. Позех, бе. Монета. Мога да вкараме и там, чакайте. Ма не се, бе, опяс. What the fuck? Добре, чиба. Застигълъп. Късти.
Доста гигантски сгради. Какво има? Take this degausser. Use it to scramble 3 carrier frequency pigeons. Hit each pigeon 3 times in order to degauss it. What? Да се прави с това биопяс. Nice try. My cranium is 90% lead. Nice try. My cranium is 90% lead. Добре, значи. Убихте. Затова ще убиваме хора. What the fuck? Победител на Букука. Трябва да скачим горе. Има ли някой? Имаме хубава ръка. Здравей. Скъвта е прав това. Какво е това? Махам го това вече. Joystick pizza, baking pizza, installizat enjoy. What? Ние се прехвърлихме някъде, в друг свят. Има гъби и местобрици. Това е това оръжие, бе. Аз това ще ги биеме, добре. Но защо в лявата ръка? О, шет! Чеба! Ай, вървим върху пица. Това е пица, човек. Чеба! Чеба! Воу, шет! Това е някаква резачка, май. Ооо! Остава ли ги режа? Holy shit, махте се да не ми вземете кръвта, аз верно, че не знам колко ми е кръвта. Пица кабин. Отираме напред, чави педали. Воу, shit. Мрете. Резаме. Воу, shit, това ще ме настигне долу. Чайте се. Режи го, бе. Режи там мечка. Добре. Лоша точно ще ме влизи на те. Затова и та, бе. Затова ли, бе? Това был пяс, какво е това? I walk and no play makes Jack out do it. Пица. Много пица. Пиза. What the fuck? Horror game е това! Ако чук, what the fuck is happening? Водих му се добре. Storage единствено ги убивам. Не разбрах какво да се прави. Lost for no reason. Вие годили сте? Затворено без смисъл. Има и гълъб. Има коли. Това е като GTI. Малата съм гъм. Добре, айде. Еба си големата топ... Wow, what the fuck? My eyes. What the fuck? Човече, защо го направи? Аз ти пръснах огромен балон в лицето, ти се удари в това и излетя на улицата. Piece of shit. Мърни бе себе, опяс. Защо ви застрелям тук всичките? Защо човек? Do you have the MacGuffin? Come back when you've got the MacGuffin. I place my organs in a Faraday cage for just such an occasion. Гълъбите трябва да ловят. Трябва 3 гълъба да ловят. Ето, го е мисията, дайте гълъби. Воу, то му махнах главата. Holy shit! Дайте гълъби. Бих всичките. Това са някакви слушалки. Дай бе, пяс. Мире. Така. Да скачим горе. Ай, поличах. Моля, ще падне. Oh my, this is gonna be very bad for business. Би ги всичките, бе. Сега няма влизам там, сигурно няма и да може. Унищожих това. Качваме се горе, защото ми писна.
Искам да влезе в тази огромна сграда. Махаме го това държи. Абе ти не умряй вече. Трябва да ми още 3 глава, които не мога да открия. Умри, дете! Ето е. Тук какво се прави? Набия се номер. Спей. Номер! 1, 2, 3, 4, 5. Воу! Това не беше ли моята ръка? Това ми откъсна. Holy shit. Какво е това? Вестници. Много вестници, браво. Каква си ти? Прием консулства. I'm afraid you don't have appointment. I'm sorry, I cannot allow you access. Защо не мога да вкажа вътре? Аз ще го бия то. Не чувствам нищо. Ти агент Шмидт ли си, бе? Аз сега ще мия зад това. Не ще. Абе ти ме следиш ли, бе? Какво пише тука? Shadow, 12 часа е lunchtime. 6 плана се комунист плотинг, 6 водка бисквит, поtato сак рейс. Тук че солите да сме, верно. Ще го направя lunchtime, значи... Точно 12. Тия сега ще избегат. Здрасти. Престиевно дне. Вечни. Правим са, трябва ни още 3 гълба. Здрасти, гълба. I place my organs in a Faraday cage for just such an occasion. I get you. You think we should leave that running? Само мога се кача горе. Защото не ме допуска. Майната ви педали. Воу. Ето че ви пъцам. Кой ще се качва, не започва да ме е страх. Къде влизаме тука? Ние сме нинджи, бе. Влизаме като нинджи. Чайте сега. Какво е това? Какво е това? What the fuck? Под микроскопа се тепаме с бацили. Holy shit. Игра в играта. Некой му цели. Моята педали. Има ли още? Излезнах. Този? Та игра, моят господи! Омага. Така. Столче. Аз ни уреди, моля, цикам всичко. Аз ще унищожа всичко. Какво е това, бе? Пияч. Какви сте техники? Това е май учени. Какво е това, бе? Воу, къде отидох? Сигурно е върнете там, където бях. Това какво е? What the fuck? Конрад Крънч. Как го ям, аз разпъскам храна. И пяс. Ето, върнах се добре. То трябва просто пак да се цъкне. Какво е това сега? Саметък, трябва да ми гледат окото ли? Дайте да влезе и опяс. What the fuck? Как да си взема око? Подходящо. Не го разбирам. Аз пак тук се прехвърлих.
Я чакай. Уоу! Искам да се върна там и опяса. What the fuck? Аз ще се обърк. Не разбирам. Thank you for infiltrating. To reject all sensitive information from our data bank. Thank you for infiltrating. What the fuck? Война, ама искам да влеза. Може тук с тия настройки ще отключим нещо. What the fuck is happening? Какво е това? Ето бе. Какво е това? Ice alarm? Fire alarm. Не, няма да натискам никакви аларми. Или може би трябва да излезе. Дайте по някой асансьор. Що ме ботът? What the fuck? Аз се хлъзнах ли? You don't have the cartridge. Тук е какъв картридж трябва. Ще убия всичките. Добре, айс. What the fuck? Какво направих аз? Що всеки път някой ме... Всеки път си сплъзгвам. Но тая е някаква трудна. Fire. Please, babe. You piece of shit. Те ще си стои отвън, казвам ви. Това не е работа. Я чакай. Това картина за къде ми е. What? The fuck? Holy shit! Може ли тази картина трябва задолу? Къде е картината? То писа в пяс, аз го загубих. О, Джизус, толкова. Това са очи. Правят ми очи. Това премоза никакви. Това пък какво е? Jesus, what the fuck is happening? Ти нямаш зъби, бе. Fucking bitch. Не, може би трябва да говоря с камерата, за да ме пусне. Отговаряй, бе. Аз повече не мога да пусна тия лайна. Всеки път нещо ме хлъзга. Трябва да провериме в интернет. Това ми е доста. Трябва да се излезе навън. Това не е работа, казвам. Оставаме поне стъпки. Но какво се прави тук? Просто не ми е ясно. Може шахтите нещо прави. Не. Камера мръсна. Partition for Rubicant. Аз много ги пусна тия няма повече. Не пи, съпяс. Дали трябва да се вършна? Но чакайте.
Аз ще слеза. О, то не работи, holy shit. Може да скоча през това. Нагласих се, казвам, че се нагласих. Аз искам да се прави. А тази... Мога изчупа тия неща. Умри! Това така някакъв план, може би, как да се излезе. Но не ми е ясно. Тега ме ядоса. Това не работи с капания асансьор. Къде заклещих? С това был пяс. Не ми удобно. Всеки път ме хлъзга. Ми е ясно, казвам ви го. Пуснах и двете аларми и тия лайна да се активират. Аз не знам какво трябва да се направи. Шет! Дайте да се върнем тук. Аз казвам, че много не трябва да съм. Piece of shit. Взема то кош. Тъпа работа, казвам ви. Много тъпа работа. Всеки път нещо ми хлъзга. Какво пише? Това не мога да чета. Jesus Christ. Просто много се върна. Става, тъпия е логично, тя ме следят. Ако ви е харесало, цъкнете лайк, ако искате, ще се абонирайте. Чао, чао.